Ние имаме два много тежки случая в Благоевград на деца под 18 години, които отключиха шизофрения вследствие на пушене на канабис. За съжаление, не можаха да бъдат прияти в нито едно болнично заведение в България, защото наистина няма условия в детските клиники да бъдат лекувани и прияти, тъй като това са в действителност изискват по-специални грижи и по-специално внимание. А пък за голямите клиники, в смисъл за възрастни, където са психиатричните клиники, не може, тъй като това са все пак под 18 години деца. Ние имаме едни скенерни снимки, които сме намерили в интернет от една лаборатория, която в Америка е създадена по времето на движението на хипитата в края на 60-те години, и до днес тази лаборатория работи, има скенерни снимки за това какви поражения нанася пушенето на марихуана, пушенето на канабисови производни върху мозъка на човек. Но другото, което също искам да предупредя родителите, които ни гледат в момента, да не позволяват на децата си да пушат канабис, да не слушат тези, които казват, че канабисът е безвреден. Този, който професор в Холандия, който прави кофишоповете и тази политика на търпимост в Холандия спрямо марихуаната, той вече има изказвания, в които съжалява за това, което е направил. Самия той. Доктор Юлиан Караджов, председател на движение Промена. Григор Михнев, консултант в терапевтичната общност Ново начало. Вие виждали ли сте някога напушен човек? Ами, последния път бяха около 30 000 в Валенсия. 100% от пациентите съобщават, че са започнали тяхната зависимост с употреба на марихуана.